Изкачи на пиедестал. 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 Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще ви покажа всичките ми любими грим продукти за 2018. Предстоят няколко такива видеа с любими продукти за коса, любими продукти за кожа, любими разни продукти, като сайтове, дрехи, технологии и такива работи. Това е, може би, най-трудното видео с любими грим продукти. Последната година, 2018, имах удоволствие да се позная с много нови продукти от много хубави марки, както по-скъпи, така и бюджетни, и просто се претрупах от продукти тази година, затова ми направих една голяма чистка, не веднъж. И в момента съм останала буквално с едно кашонче с гримове и не мога да бъда просто по-щастлива. Нямам нужда от козметика и всички тези от вас, които си мислят, че имате нужда от козметика и си мислите, че когато съберете определен брой палитри или определен брой грим, ще сте супер велики или ще сте супер щастливи или супер спокойни. Не, няма да стане нищо от това. И аз в началото толкова много се вълнувах и бях: о боже, вижте, имам страхотна колекция от неща. Само че аз не съм някаква стоножка с хиляди ръце, която да може така по 3 фонтена и 10 палитри да използвам. Имах над 40 палитри с сенки и бях някаква: боже господи, това е някакъв кошмар, който ми се сбъдва в реалния живот. Аз не мога да стана един от тези хора, които имат купища вещи. Аз съм така и с гардероби, постоянно си правя някакви чистки. Не мога. Затова и всичко, което ще ви покажа тук, е доста добре прецедено от много продукти, и това са нещата, които работят за мен и които ви препоръчвам. Като искам да кажа, че всички продукти, които сте ме видели през годината и по време на видеята, харесвам, и сега няма да видите в това видео, не значи, че не са хубави. Просто на този етап съм ги харесвала, но сега съм открила вече нещо ново. Но за да не стане видеото 100 часа, започвам, като ще започна с две основи за лице. Първата е ето тази Мекатрис Prime and Fine, на някакво ново име, Keep Me Matte. Страхотна основа за лице, беше ми любимата основа преди около 5-6 години, бях я занемарила доста дълго време, като пробвах много други основи, но накратко тази е прекрасна и я използвам ежедневно. Друга основа, от която останах доволна обаче през тази година, е основата на Smashbox. Наистина тя е такава хардкор основа, която съм използвала 2-3 пъти за по-сериозни събития, защото наистина си върши работата, но имам чувство, че е прекалено силна някакси, прекалено хардкор за кожата ми, затова няма препоръчвам за ежедневна употреба. Ако искате високо качество и добри резултати, ви препоръчвам тази Мекатрис. Много добри пари. Тази година, за щастие, успях да премина и през период с сухата кожа и имах възможността да пробвам много продукти за суха кожа. Не веднъж съм казвала, че аз не съм обикно зайче и затова и постоянно давам и раздавам VR пратки и не пробвам много продукти, които вие ме окуражавате да пробвам, защото аз нямам 100 000 видови коса, кожа на лицето или кожа на тялото и да почитания като цяло, и не мога да изкажа мнение за толкова разнообразни продукти, защото не всичките отговарят на нуждите ми. Въпреки че имам мазна кожа, обаче през есента и зимата кожата ми стана много суха поради ред причини и имах възможността да изпробвам няколко хидратиращи крема и основи за лице, като фаворит ми стана ето тази на Douglas. Прекрасна е, успокоява кожата, върши си работата от гледна точка на това, че грима се задържа доста дълго време върху лицето, мирише прекрасно и хидратира в дълбочина. Препоръчвам ви я, каза се Prime and Care и има Aloe Vera. Прекрасна основа. От към фондите ми тази година съм избрала да изкача на пиедестал. Два, като първия няма да ви изненадаме, този на Катрис. Прекрасен фондютен, може би най-хубавия фондютен, който до сега съм изпробвала. Liquid Coverage, аз си ползвам този в цвят 030. Прекрасно, високо, дълготрайно покритие. Матира кожата, нямате нужда от пудра, но също така работи и за суха кожа. Имам чувство, че за него говоря във всяко видео, затова знаете за него. Друг, той не е фондютен, BB крем, е този на Beauty Bakery. Страхотен е в момента, не знам защо не съм го донесла тук с мен да го снимам, но е прекрасен. Използвам го много често, когато искам да се чувствам наистина с много сияйна и много здраво изглеждаща кожа, а когато искам по-силно покритие и искам нещо да издържи много дълго време върху лицето ми, използвам този на Катрис. От към коректори тази година ме впечатлиха два коректора. Първият е ето този коректор на Revolution Conceal and Define, който има страхотно покритие. Наистина, ако искате да прикриете, не знам, най-голямата бебка върху лицето си, това е коректора, само че има два минуса с него. Първо, мирише токсично. Ползвам го и ви го препоръчвам, тъй като ефекта е наистина добър, но този токсичен аромат някакси не знам дали бил оправдал за мен
високото покритие. И вторият минус за него е, че свърши изключително бързо. Ползвала съм точно толкова, колкото съм ползвала и други коректори, но той свърши много бързо, така че не мисля, че е икономичен. Но пък коректор, който ви препоръчвам, е ето този на Формар. От няколко месеца го ползвам и измести мои големи любимци, като включително и този на Catrice Camouflage. Прекрасен е, става въпрос обаче за течния коректор, защото те имат и такъв подстик форма. Този е много хубав. Аз го ползвам в цвят на 3. Много покривен, много издръжлив. Много лесно се работи с него, в смисъл такъв, че може да го носите така по-естествено тънък слой, но ако носите още един слой отгоре, не изглежда със сигурност едно, носите тонове крем върху лицето си. И също така е на много достъпна цена. Като пудра за лице, никой тази година не успя да измести най-любимата ми пудра за лице. За всички, които питат, това е тази на Rimmel Stay Matte и по-специфично тази в цвят 001 Transparent. Просто е чудесна за тези от вас, които са я ползвали и знаят за какво говоря. С този цвят не може да сгрешите, той просто няма цвят, така че няма да промени цвета на вече нанесените фонютен или коректор върху лицето ви. Издържа страхотно много време и прави кожата ви наистина много така гладка и все още да изглежда такава жива и бляскава, а не като много други пудри да я прави все едно да си изляли брашно върху лицето. От към продукт за вежди тази година два любимци ми станаха с тези два продукта. Първият са ето тези сенки от Формар за вежди. Знам, представете ли си, спорите си права вижте с сенки. Много са хубави, особено в ето този цвят за мен Light Medium. Много издръжливи. Това е което ме впечатли. Хубавият цвят и издръжливостта, защото винаги с такива прахообразни продукти за вежди съм намирала, че не се задържат много дълго време върху лицето. Не върху лицето, върху веждите, върху кожата на веждите и космичетата, но те и са много хубави. Отново много достъпна цена. И като става просто достъпна цена, другият ми любим продукт за вежди стана ето този молив на Golden Rose, който ми беше препоръчен от Ирина, за това много ти благодаря. Страхотен молив в момента, за жалост не съм с него, но и тази чепчица е много полезна. Това, ако си търсите молив, това е молива. Ако си търсите сенки, това са сенките за вещи. От към бронзиращ продукт, знаете, че моят фаворит за всички времена е бронзата на Rimmel в цвят Sun Kissed. И си казвах както пудрата, че никой няма да го измести. Е, обаче сгреших. Два продукта го изместиха. Като ето това трио на Golden Rose, което наскоро започнах да използвам. Ме впечатли страшно много. Има три цвята, единия по-светът както пудра, т.е. за контуриране. Трио, цвят за бронзан, за бронзиране и цвят за контуриране по-тъмен, т.е. и по-такъв студен нюанс. Аз смесвам тези двата и ги нося заедно и е просто прекрасни, много лесни за работа цветове, много добре се разнасят и много издръжливи. Но по-специално любимият ми бронзан като единичен продукт е ето този на Формар в цвят 03 Flirty Bronze. А всичко ми е май 3. Фунтера ми е 30, коректора ми е 03, още нещо беше 03. Този бронзант е фокусираме. Този бронзант е просто суперски. Толкова наситен, толкова добре се разнася. Много, много ми напомня на този на Rimmel на достъпна цена, но ми харесва повече от любимица ми на Rimmel. Може ли да се представите? Вече, ако ще ме питате кой ми е любимия бронзант, този ми е. Този на Формар. Продукти за очи беше ми супер трудно да избера. Ще започна с спиралите. През тази година имаше 3 спирали, които така се от лечиха. Първата е спиралата на Avon Big and Daring, розовата, уникална спиралка. Някой не пита каква спирала бих ви препоръчала, това е тази на Avon. Друга спирала, която бих ви препоръчала е спиралата на L'Oreal, която е с извиващата четка. Ползвах я до преди месец-два и е страхотна, почти се равнява на ниво като тази на Avon, но тази на Avon е доста по-бюджетна, затова ви препоръчвам нея. И напоследък съм започнала да използвам ето тази на Catrice Rock Couture, която е уникална. Тук за очи съм си отделила два продукта. Две очни линии изпъкнаха тази година на фона на всички останали. Първата е ето тази на Revolution, която е страхотна, ама не мога да кажа достатъчно хубави неща за нея. Много ми е удобна за работа, ето така тази дебеличката част. Много наситен цвят, но отново нещо, което ме разочарова е, че се изхъбява страшно бързо. Сега, между другото, е добре, но беше поизсъхнала. Кажете ми, ако сте имали проблем с тази очна линия и с коректора на Revolution Conceal and Define, защото това са два проблема, които имам. Много хубави продукти, страшно изразливи, много наситени цветове, много покривен коректор, много готина очна линия, много бързо свършват. Но пък само ви подготвя и друга очна линия, която в момента ми е любимец. Ирина ми я взе и е просто страхотна. Най-хубава точна линия, която съм ползвала, но ми напълна една на Avon, която ползвах преди. Става въпрос за тази на Essence Super Last Eyeliner.
уникална очна линия. Ако си търсите издръжлива очна линия, удобна за работа и на достъпна цена, това е тя. От към сенки за очи тази година имам да ви препоръчам по-такива единични сенки, а не цели пари палитри. През годината пробвах толкова много палитри и толкова много сенки и само така две-три са се отличили. Първо са тези сенките на Essence и по-специално тези от серията им Melted Chrome. Ето тези са ми любимите в този цвят Copper Me 06. Уникални са. Другите цветове някакси не ме впечатлиха толкова. Тези сенки сте виждали, просто са уникални. Имат нужда обаче от малко сетинг спрей, за да заблестят в целия си блясък. Други сенки обаче, които според мен са по-добри от тези на Essence, са тези на Формар. О, боже, сега това видео е неносно отсъдно от Формар, но наистина много от продуктите на Формар просто ги преоткрих като марка. Pretty by Формар. Може да ги откриете в Lily и в DM. Даже в момента през декември месец имат огромни намаления. В Lily като бях имаше някакво гигантско намаление 35%. В DM няма такова разнообразие, препоръчвам ви да посетите Lily, ако ще пазарувате неща на Формар, но и в DM имаше майче 40%. Тези единични сенки са страхотни. Виждате ли това колко е красиво? Виждате ли? А чакайте сега да ви покажа просто как изглежда на ръката ми. Само с един сводч. Виждате ли това златно? Уникални, уникални сенки. Но с това ги ползвам. Само те могат да създадат прекрасна визия. Не знам защо повече ми харесват тези на Essence. Разнообразието на цветове ми харесва повече и някакси консистенция на самите сенки. Тези на Essence са много меки. Тези не са така меки, но просто дори с пръст като ги сложна са много по-пигментирани и много повече се вижда цвета. А другият ми любим цвят са ето тези зелените. Тези са 04 Green Lights. Ето тези зеленките. Уникални. Моля ви, ако не сте ходили на щановете на Формар, в Лили, отидете. Отидете и ще се преоткриете. Ще преоткриете много техни продукти. Ето това е зеленият цвят. Страхотен. Аз тази година открих, че трябва да експериментирам повече с цветове. И че цветове като зелено и такова червеникаво много ми отиват. И също други сенки, които ви препоръчвам са ето тези четворните сенки на Формар. Мои любимци, както знаете, са ето тези. По-специално ето този розов цвят, който е супер подобен на този. Ето това е на Essence цвета горе. Това е този на Формар. Мисля, че може да видите дори така малко по-далеч, колко по-наситен и хубав е този цвят на Формар, отколкото този на Essence. И другата ми любима четворка са ето тези Earthy Neutrals. Има тук страхотни цветове. Вижте тук най-горе това златистото. Уникални. Отидете и вземете дори е тези по-базовите. Ви препоръчвам да си вземете Earthy Neutrals. В момент са намалени и си вземете един от тези единичните сенки. Няма да сгрешите. Относно хайлайтри тази година имам само един единствен любимец, който е изпъкнал и ви го препоръчвам. Става въпрос за тази четворка хайлайтри на L'Oreal Lovie & Glow. Не знам как се произнасят тези неща. Има прекрасно разнообразие, много издръжливи, много и цветове. Вече не знам къде да ги сложвам. Тук на ръчичката ви може да видите. Става прекрасни за лицето. Просто уникални. Чакайте малко да ги сложа. В момента съм с тях. Прекрасни за лицето. Много лесно могат да се градат един върху друг и стават чудесни и за сенки. Уникални хайлайтри. И щом да става въпрос за червила, любимците ми, които ще излъчат 2018, са пак на L'Oreal. Става въпрос за тези от серията на Изабел. Ако си купите цялата серия, аз я пуши като PR пак, нямате нужда от повече червила. Там са всички нюанси, страхотни матови червила, много изразливи, много наситни цветове. Моите любими цветове са Lassienne Shadow и Bastille Whistle. Други червила, които ми направиха впечатление тази година, са червилата на Формар отново. Тези, които са течните матови червила, много са хубави, много от вас също ги харесват. Батерията ми свърши и даже не помня докъде бях, майче говоря за червилата. И като сетинг спрей на годината излъчвам ето този на 183 дни by Trend Up или 183. Защо толкова дълго име се измисли? Това много ми е интересно. 183, така ще го наричам. Страхотен, той вече почти ми е свършил. Страхотен сетинг спрей. Нещо, което ми харесва, това между другото ми е втора упаковка. Нещо, което ми харесва е, че запечатва грима, но няма този гален ефект. Знаете, който много сетинг спрейове имат. Все едно лак за коса е, така ви се втвърдява в лицето. Много нежно е. И наистина виждам разлика, никога не съм си мисля, че такова нещо кажа, но виждам разлика, когато го използвам и когато не го използвам.
Ако си търсите хубав сетинг спрей на достъпна цена, това е той. Тук имам и няколко четки. Постоянно ме питате за четки за грим. И сега ще ви кажа четките за грим, които аз съм супер доволна. Beauty блендерът ми е на Ebelin, тази марката, която е на DM. Много си харесвам, доволна съм от него. 7 лева струва, окей ми е на мен. За големи четки за лице са ми любими много, много месеци. Половин година сигурно тези от сайта на Купи си всичко. Даже мислям да си поръчам още. Сигурно са някакви китайски четки, не са нищо специално, нямат марка, но са супер удобни, особено тази голямата, имаше още една. Има ги в комплект, мисля пак да си поръчам наистина. Ето, например, тази четка много я харесвам и я ползвам. Напоследък тя е на Revolution, ето тук и се огъва, от една страна е за фондютен, но просто не могат да се прехвърля на четка за фондютен, продължавам си ползвам гъбата. А от тази страна е така за бронзан, само че тази ми е много по-удобна, мога да ползвам и за пудра, тази е много голяма. Добре. Относно сенки за очи, тази година любимци ми станаха ето тези четки от един комплект, който си поръчах от сайта Notino, старото Enzo. Те са в комплект на Makeup Revolution, прекрасни са. Има и още две четки в комплекта. Ще оставя линкове към всичко в описанието, ако искате да си го закупите. Най-любимата ми четка, която не само тази година, но и миналата ми беше любима, е тази на Looms. Струва 5 лева и е двойна четка от едната страна. И прекрасна за нанасене на цвята върху клепача, а от другата за разнасене на сенки. Препоръчвам ви я силно. И други любими четки тази година ми станаха ето тези от Smashbox и по-специално коледната им колекция. Ползвам ги, защото бяха пратни като PR пратка. Не знам дали ще дам толкова пари за четки, но пък ви предложих няколко алтернативи на хубави бюджетни четки. Специално ето за тази четка Looms имат прекрасна такава на много, много по-ниска цена. Това е всичко. Това бяха всичките ми любими грим продукти за 2018 година. Силно съм няма вие да ви харесва, защото постоянно питате кои четки са ми любими, кой фондютен, кои сенки. Е, това са ми любимците за 2018, които ви предлагам. Наистина пресявам си колекцията и съм я свела до минимум, така че тези продукти са ми най-любимите. Ако видеото ви е харесало, харесайте го и ако все още не сте се абонирали с канал ми, абонирайте се. Също така не забравяйте да вземете участие и в днешния гивъ. Това, ако на мен следвате, искате да вземете участие, последвайте в Instagram. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!